Аз му благодарих, че си удържа на думата и дойде в България, защото самите вие виждате, че целият свят е перен от това посещение. И неговите молитви за мир са всеизвестни, изключително важни. Той това го подчерта и за нашия регион, от Крим до Западните Балкани. Поощри това, което правиме с мостовете и магистралите. И сега, когато се разделяхме, точно това каза още веднъж, че магистралите и мостовете са свързващото и определящото и мира включително. Поздравиме за това, което по време на нашето председателство направихме за Западните Балкани. Изключително много и дори символно, не случайно след тези три дни в България ще отиде и в Северна Македония, за договора за добросъседство, за това, че мира винаги го поставяме на първо место и разбирателството. Така че това са посланията чисто политически за България и за региона. На подаръците ли как реагира? Подаръците са ни също символни. Благодарихме за това, че всяка година българска делегация, включително и с владика от нашия синод е на 24 май в Ватикана и това ще продължи. Светите братя Кирил и Методи, те ги почитат също изключително много, защото чрез писмеността са направили много за мира и за образоването на много народи в региона. И затова и единия подарък беше икона на светите братя Кирил и Методи, везана Кадифе. Видяхте я. Омофора, който е пък с свети Петър и Павел, също направен с много любов. Вечната роза, която символизира желанието на българския народ за мир с всички народи по света. И един личен подарък, защото помните тогава, когато бяхме в Ватикана. От малък деца вика, той за първи път съм чул българско, когато баба му е дала кисело млеко и затова е тази голямата как се казва, купичка с млеко. Сме подквасили специално в нашия държавен институт, за да си я занесе да си я... Господин премиера, вие за кой път завиждате с папа Франциски? Всъщност, миналата година, когато го поканихте, очаквахте ли той да приеме така бързо вашата покана? Припомнихте в Панорама, че три пъти сте го помолили да си сложи поканата в джоба, защото това било сигурния начин. Сега се смяхме и той го каза, нали, ако сте го записали. Защото главният кардинал и между другото, ако видите делегацията му, той си идва цялото правителство. С най-важните си министри, вътрешен, външен, премиера на Ватикана, държавен секретар и така нататък. И те ми издадоха, че като си пише, не зависи къде си сложи бележката. Какво си е написал на бележката? Аз не мога да знам, но като го канех и си говорихме за България и колко много неща имаме за председателството тогава, си спомняте му, разказвах. И го видях, че си записа нещо. Ама какво си записа? За съжаление, езиковата ми подготовка не е добра. И не можах да разбера, но знам, че си записа. И само гледа в листчето, къде ще го сложи. Господин Борисов, какво означава това посещение за България? И реклама пред целия свят. И то, ако щете, дори това, което са дали като клипове да се излъчва, иначе струва милиони. А това цял свят ще има възможност да го види. Така че, а и най-вече българите. Като оценка на външната политика, която водите ли приемат това посещение на папа Франциско? Вижте, по принцип България стои добре на фона на конфликтите, които има в региона и това се оценява. Така че октомври месец се разбрахме, октомври месец за 6 месеца подготвих посещение. Господин Борисов, приемате ли посещението на папата в България и Северна Македония като затвърждаване на вашите усилия за обединение на Западните Балкани? Оставам това на анализаторите. Защото знаете, точно тук ме питахте, когато бяхме в конфликт с президента на Македония и си разменихме остри реплики тогава. Но е било за добро, защото сега виждате Северна Македония и Щатите, и Европа, всички я подкрепят. Получи вече и
покана за НАТО, за Европейския съюз, мисля, че много по-бързо ще се придвижат нещата и в същото време аз съм им казал, че много внимателно следиме нашите комисии, които разглеждат историята и там пък ние няма да правим компромис с нашата история. Така че братството, приятелството, добросъседството, ние в пълен обем сме го показали до този момент. Сега очакваме от тяхна страна също да се съобразят с нашата история, така както ние с техните желания. Сега на 24 май. Маме, какви хориски са. Откъде ще проследите папската визита? Да очакваме ли? Не, имам и доста друга работа, между другото, така че утре на месеца, ако е живот и здраве. Но зависи утре как върви деня. Имам много важни ангажименти. А на 24 май ще ходите ли в Рим? Не знам. Знаете, че тази година не сме ние наред, деца вика нашата институция. Всяка година, знаете, се ротират президента, Народното събрание, премиера. Не знам на кой е ред сега. На 7 май вие ли ще го изпратите? Вие ли ще имате ангажимента да го изпратите? Аз мисля, че харесвам папата много. Много в разговорите си с него много неща човек научава. Какво, например? По протокол? По протокол ли мина всичко при вас? Еми, не случайно той даде пример, че ме попита, знаеш ли разликата между терористите и протокол? Защото вика с терористите може да преговаряш, с протокола не може. Така че, колкото можахме, побразявахме с протокола и следващите часове по програмата му също са разписани. Така че, както аз не обичам да закъсняват при мен, не е хубаво да закъснява и за другите срещи. Така че. Благодаря. Добре беше. Вижте какво е казал, ако се чува на камерите, то ще ви отговори на много въпроси.